Когато седиме така, не можем да си изходим правилно до тоалетна, защото има неправилен ъгъл отзад. Това, което виждате пред мене, ни позволява да сме в позата, която я правят децата още когато са съвсем малки бебета. Или когато сме навън в гората и нямаме къде да намерим тоалетна, а именно да сме клекнали. Какво се случва? Когато крака ни е горе, така примерно, сме така застанали, плюсът е, че тялото ни се притиска, корема ни се притиска от бедрата и все едно сме на двора навън. Хем сме на тоалетна чиния, хем сме и тук. Можем, ако искаме, да си го изтеглим леко напред и пак да застанеме. И ето го. И седиме и даже можем да си хванем и краката с ръце, ако ни е по-неудобно. И така ще видите, че по-бързо ще стават нещата и няма нужда от половин час стоене.